Да, мисля, че научих страшно много неща по време на филма и преди това в самата подготовка и постпродукцията, но мисля, че ако знаех колко много предизвикателства ще има по пътя, щеше да помисля два пъти. Но мисля, че помага това, че не се знае какво точно ще се случи, защото тогава човек влиза с много желание и може би малко наивност. Но в крайна сметка нещата се получиха и съм много щастлива, но беше много предизвикателно в началото, когато все още имахме, в смисъл ние имахме ядрото на екипа, но нямахме по-голямата част на екипа, нямахме изпълнителен продуцент, нямахме много неща, които се очаква по стандарт да имаш, за да направиш филма си. И беше много трудно да намерим хора, които да ни повярват, че можем да го направим. Като независима продукция това беше най-предизвикателната част. Да покажем на хората, че можем да се справим и че можем да завършим този филм и да го направим нещо, което искаме да покажем на хората и нещо, с което сме щастливи като продукт. И много се радвам, че така се получи, но беше много голямо предизвикателство за независима продукция за нас.